Добър ден на всички. Чува се, нали? Ти аз нямам нужда от микрофон, по принцип, но ще насоча леко. Още си изказваш хляба с джаба, ама му викаш на форка дотнет, нали? Точно така, да. Аз съм универсална нинджа. Днес ще говорим за HTTP 2 и как това ще се отрази на живота на девелоперите. Не толкова на админите, защото тяхната ще е по-интересна, а не толкова на тия, дето пишат Apache серверите, Nginx и другите, а на обикновения девелопер, който пише код и набива JSON-и и такива неща. Две думи за мене, аз съм Даскал. Аре, аз съм основното ми занимание да съм Даскал, да уча хората как да правят софтуер, да им дам професия, работа. Правил съм го няколко пъти в няколко фирми. Първо беше Национална академия по разработка на софтуер, после беше Телерик академия, сега е софтуерен университет. Общо взето обучаваме хиляди хора, около 1000, между 1000 и 2000 нови човека на месец продукт програмиране. От тях 10-20 човека успяват. А, нали на български трябваше да говоря, че не се уточних? Не, има двама чужденци в залата, един от Македония, разбирано. Добре. Да, на български сме. И така, този слайд не е интересен, общо взето, пишех на времето и книги и други неща, с разни съучастници имам от залата, разбира се, и блогвам много рядко, защото нямам време. Какъв е проблема за HTTP 2 и въобще тая революция в съвременните протоколи? Всъщност, проблема идва от мобилните девайси, най-вече, защото мобилните девайси има бавен интернет. На кабела много ни ти пука и даже ако направите замерване след малко, ще видите, че HTTP 2 всъщност вдига 10% или 20%. От телефон вдига 4 пъти. От моя телефон го тествах тази сутрин. Значи ако видим един анализ, това от 2013 е правен от египичове в Google, се вижда, че 70% от цялото нещо, което се случва, за да ви се отвори една страничка, е трафик по мрежа. И този трафик не ходи оптимално. Защо? Ами, защото HTTP протокола не е много умен, защото долните протоколи, като TCP, не са много умни, защото никой не е дизайнвал тия протоколите за latency. Какво е latency? Ами това е времето, кажа на Пешо, Пешо, дай ми това, Пешо да ме чуй, да ме разбере и да почне да ми го дава. Това е latency, той е свързан с тъй наречения round trip. За колко време един пакет от тук стига до отсреща, он я го разбира, прочита и ми връща отговор. И това е нещото, което на времето, когато са измислили TCP/IP, не знам при колко години, при може би по-дърти от мене, това нещо, тогава не са го мислили и тогава не ме получи и са правили командите кратички. Знаете, в Linux криза, по две букви. Защото по-ги е болял за трафика, а не за лейтенството. И така, да отворим един сайт 2014 година, а приемаме, че 2015 вече преко да е стартирал, разлика от Facebook и Twitter, те минаха към HTTP/2. Отваряме един трафик и какво виждаме? Опа, 65 реквеста, което означава, че 65 пъти някой се е свързал към някой друг и му е казал, Пешо, дай това, он е му казал, на. Он е му казал, дай още, он е му казал, на. Това получи ли го? Да, получи го. Добре, потвърди ми и накрая искам да ти кажа чао и он я вика чао и другия първия и той вика чао. В смисъл, затварянето е 4 пакета. Затварят насоките 4 пакета, 4 пъти един я казва на другия нещо, той му отговаря и първия казва на другия нещо и той му отговаря. Това е абсурдно. И всъщност Google отдавна се борят да оправят това, защото всъщност всички страдаме. Въпросът е, че трябва големите разници с които подобни да си пренапишат рутерите и формуляри. Представете ли за какво става дума. Всички операционни системи, така че революцията на ниво ниски протоколи, дай да оправим TCP да работи нормално, е много трудно. Всъщност, колко от вас знаят какво е TCP и долу-горе как работи? Добре, колко от вас знаят какво е HTTP? Стандартното би трябвало да се повече. Добре, и в крайна сметка имаме много корекции, трябва да ги отваряме. На старите HTTP-та отварят корекция, дърпат нещо и отварят. Това е супер бавно, вече не се ползва. Още в началото хората се сетили за те наречени Keep Alive. Отваряш една корекция, дърпаш много пъти данни и продължаваш. Но те имат големи проблеми, които ще ги дискутираме след малко. И в крайна сметка се стига до там, че трябва ли по-добър HTTP протокол или трябва ли по-добър мрежов протокол. Единия въпрос Google го подхващат с тяхната спиди разработка, а другия въпрос го подхващат с техния Quick протокол. Quick има за цел да подмени TCP, а спидито има за цел да подмени HTTP-то. И в крайна сметка те почти ги обединяват, там много интересно става, защото измислят концепцията за мултиплексиране. И така, HTTP 2, това е нов протокол,
който обаче е всъщност нова версия на стария, или по-скоро нов транспорт за един стар протокол, добре познат HTTP 2, стандартния HTTP 1, който имаш GET, POST, PUT и така нататък, хедери, цялата тая работа се запазва. Това е хубава новина. Лошата новина е, че става бинарен, ако искате да го снифрате и подслушате, става грозно и за момента няма читав тул. Аз не съм попадал на читав тул. Има тулове, но не са добре. Wireshark? И така, Wireshark трябва да се инжектваш сертификат, защото не може автоматично да прави мен да ми дал такъв silent с инжектване на рутсера. А че имаш рутсера? Добре, аз ще ви покажа и демо. Значи, крайна сметка HTTP 2 не иска да сменя семантиката. Значи няма да имате вместо GET нещо друго. GET остава, POST остава, Content Type остава, цялата тази история остава. Тя е същата. И всъщност, за да ви покажа, че всъщност всичко остава, пускаме един браузър и отваряме нещо, което ви сте го виждали. Примерно Google календара. Натискаме F12 и погледнете Google календар. Тук пък ми отвори моя календар, няма значение. F5. Погледнете какъв е протокола. HTTP 2. Вие не знаете, че ползвате HTTP 2. Всеки от вас вече ползва HTTP 2 тихичко. Всеки от вас ползва и Quick протокола тихичко. Просто не знае. Аз наскоро не знаех. Между другото, това се показва от тук. Цъкаш на протокол by default е скрито. Просто си го отцъкваш. Вярвам, че 12 не ви е непознат. Клавиш, защото ще трябва много да обяснявам. И така, ключовите нови фичери в HTTP 2 най-важният е мултиплексинг, което означава по една жица много данни. Това е нещо, което се случва при мобилните оператори. Имаме една частотна лента, обаче много наброй разговори едновременно вървят. Как става това нещо? Ами единия взема 20 милисекунди, другия взема 20 милисекунди, третия взема 20 милисекунди и се разделят времето. Ако са много, познайте какво става. Влезте в една сграда, поседете си на канал 11 всички wireless-а и ще видите какво става. 20 байта в секунда. Случва ли се? И сменяте канала. Канала твой отместваш малко честотата надясно. Някъде където има по-малко маймуни, на канал 15 примерно и си и става 1 мегабит или 1 мегабайт секунда или нещо по-голямо. И така, второто нещо е header compression. HTTP работи с много хедери. Един съвременен сайт праща по 1 килобайт на всяка заявка. Хедери, само хедери, разни неща от сорта. Служи е това куки, аз съм сървър, Firefox, не знам си какъв. Сървър, аз разбирам от HTML, не знам коя версия. Сървър пуша е нещо интересно, той е направено нещо от сорта на... Така си го представете. Абе, ти търсиш индекс HTML. Най-вероятно ще трябва да и тия скриптове, той е CSS. Почвай да ги теглиш. И сървърът ти ги праща без да си ги искал. Това е сървър пуша. И приоритизацията, flow control и т.н. Това са малко по-адвансни неща. Идеята е, че имат приоритети и картинките имат по-нисък приоритет, да кажем, от скриптовете и CSS. Защото за да се отвори един сайт, ти може да го видиш без картинки, но без CSS е грозно. Пробвали сме. И така. Малко история, 91-а година, правят HTTP 0.9, това е някакъв протокол, ето в курсора работа студент, нали, ще го направи. Общо взето казваш GET, интервал ресурса, интервал HTTP 1.1, напишиваш 2 ентера и това тръгва. Долу-горе това е HTTP 0.9. HTTP 1.0 казват, аха, той лъга май ще похори. Нали, там едни физици в ЦЕРН са ги разработвали тия работи и да си браузват, да си публикуват научните статии. Да, между другото, първият сайт в интернет е CERN.ch. Може да го проверите, има в интернет историята, която не знам къде. Не съм я виждал на български. И там въвеждат вече GET, POST, header, разни keep-alive и разни хитри неща. Всъщност keep-alive пише, че е от HTTP 1.1, но всъщност е от 0-та, мисли, че. А в HTTP 1.1 вече въвеждат те наречения pipeline. Ти ако знаеш, че искаш 5-6 неща, си ги искаш наведнъж и той ти ги изсипва по-късно. И 10 години или 15 години е нищо. Всички са кефят, защото е текстово. Може да отвориш един интернет и да правиш команди, супер яко, нали? Както повечето протоколи в днешно време, като преумел протоколите и така нататък. Обаче е бавно. И като се появяват мобилните девайси, като се появяват някакви могъществени връзки, като отидете прео на Боровец и имате Edge Connectivity на пистата, latency 800 милисекунди, демек ти кажеш дай това и след 800 милисекунди он ти кажа, добре е, сега ще ти кажа за какво правим. И се получават едни зашеметяващи отваряне на сайта с 10, 15, 20, 30 секунди, минута и така нататък. И проблема не е толкова бавната скорост. Проблема е лейтънсито. Защото по кабел скоростта е скоростта на светлината. Общо за това е, да, това е кабелната скорост, не знаете ли? В смисъл, времето, за което една електромагнитна, в смисъл тока,
пътува със същата скорост с фата и светлината. Може да го измерите от тук до Австралия, може да направите просто просто estimation колко е дълга жицата, защото има жици под океаните. Дали ще са жици медни или ще са оптични, нали, тръби за стоп светлина, скоростта е ограничена. Но тя е достатъчно добра, за да може пинга от тук до произволно място в България да е 2 милисекунди. През мобилната мрежа не е толкова. 100, 200, 300. И това е голям проблем. Това много забавя отварянето на сайта. И Google казват, ани, този проблем ще го решим. Не, че не е имало опити преди това, имало е, просто не са били от Google и не са могли да направят. В смисъл, Google са казали, ни този проблем ще го решим. Направили са там ресърч екип, почнали са да разработват техния протокол Speedy, който се нарича SPDI, той ще се ползва и общо взето от него проистича HTTP 2. На практика HTTP 2 е стандартизация на Speedy, където включват още участници, нали? Не само за Google-ски, ами и някакви други инженери, там от Opera, от Firefox, не знам си къде си, и се разбират, това ще го наречем HTTP 2, е така ще бъде, и долу-горе това е цялата история. Просто Google имат мощта да си правят каквото си искат, както на времето Microsoft бяха си повярвали и бяха направили Internet Explorer 3. Някои от вас са млади брат, който имаше собствено виждане за JavaScript, за HTML и за другите неща. Нали, та Google просто какво направиха? Вкараха го в Chrome и вкараха го в техните сървъри. И казаха, ние това го ползваме. Повечето хора ползват Chrome, те или иначе. Повечето хора ползват Google, те или иначе. Вие ако искате, останалите вие ако искате. И останалите какво направиха? Ние така спестяваме 30-50% от трафика, стават ни по-бързи сайтове, тя чакайте ни да го ползваме. И така, пример, че Facebook.com в момента са деплойнали Speedy 3.1, което е почти последната версия, HTTP 2 версия 14, която мисля, че не е последната, мисля, че последната беше 17 и така нататък. Google вече го ползват от години, Twitter го ползват, Yahoo го ползват, Wikipedia го ползват, GitHub не го ползват. Не знам защо, може би, защото е... Не знам, той Nginx уж поддържал HTTP 2, ама те го поддържат, че правиш перформанс замерване, ще видиш, че си долу-горе като на старото. Защо? Защото HTTP 2 изисква малко човек да помисли. Там става просто за инжектване на ресурси, за сървърно пушване. Ти трябва като ти поиска индекс HTML, а някой ти запрати и CSS. Да, ама девелоперите в днешно време не знае, че това се случва. Сървърите, някои сървъри като Jet-то, например, са интелигентни, гледат реферала и билдват dependency дърво и почват след това да ти пращат, да ти пушват. Това значително ускорява. Освен това, ти трябва да ползваш мултиплекс правилно. Трябва да приоритизираш правилно. В смисъл, ако имаш големи картинки, ще ги зашибаш последни. Ако имаш CSS и JavaScript, ще ги зашибаш по-рано. Едкия неща, те са доста. И така, първия, най-важен, най-съществен за перформанса и въобще фичърите е нареченото мултиплексиране. Това е как в един канал данни да вкараме много наброй различни канали. Единият начин е времево мултиплексиране. На 20 милисекунди единия работи, 20 милисекунди втория, 20 милисекунди третия. Другия вариант е просто на порядъци. Пишем, сега ще пратя 100 байта, те са от първия стрим, сега ще пратя още 200, те са от седмия стрим, сега ще пратя още 40, те са от следващия стрим. И така имаме поредица от пакети. В мрежовите протоколи това се наричат пакети, тук се наричат фреймове. И общо взето имаме възможност да имаме много видове пакети, например data пакети, header пакети и подобни, и стримове, които са поредица всъщност от тези пакети. Там имаме доста готин начин да управляваме те наречения flow control, т.е. да кажем с каква скорост да ни пращат данните и колко често. Прямо ако гледаме видео, да натиснем паузата и да кажем на сървъра, чакай сега, не дей да пращаш, защото няма нужда. После му кажем, пращай бързо, защото това е видео и трябва големи обем. И такива неща. Та, малко история. Как работи HTTP? И как е работило на време? Това работи през класически TCP socket. TCP socket, Transmission Control протокол, който е учен мрежи. Това е основният протокол, с който две неща в интернет, два хоста се свързват и си говорят. Осигуряват двупосочен поток. За да се установи такава връзка, се изпраща един Synchronization Request, SYN пакет, и сървър казва, здрасти, чухта, разбрав, добре. И другия вика, добре, потвърждавам ти. Вижте колко правят 3 раунд трипа. А е 500 милисекунда това, да кажем някаква шибана връзка горе в планината, 500 милисекунди, секунда и половина имаме тук вече загубени. Представете си. Ако е 100, една трета от секундата ги губим. В смисъл,
аз вкъщи го мерех 70 милисекунди, ми е през телефона. Нали, тук wireless-а може и да е по-малко, но не е 2. Нали, в кабел може и да е 1-2 милисекунди, нещо такова. Така, оттам нататък какво става? HTTP протокол казва, дай ми индекс HTML, но не викам. Да, окей, дам. Като съответно тук имаме едно чакане, което е сървъра да обработи, нали така, сървъра пуска PHP-та, MySQL-и, прави база, дъра, билдва 500 мегабайта респонс и почва да го изпраща. Ако се забави, познайте какво става, ми забавя се всичко, нали така. Защо? Защото идва индекс HTML-а и докато той не пристигни, CSS-а ни идва, нали така. И браузърите какво правят? Не сме умни, ще отворим 4 connection-а и ще дърпаме паралелно. Точно това правят браузърите в момента. Така, между другото, много е интересно как се затваря връзката. Първо единия вика чао, и другия вика добре, затварям ти. И после другия вика чао за другата връзка и вика затварям ти. Не съм проучвал защо, обаче са 4 пакета. Бобтър да твърди, че Chrome не го прави това, просто да той бъде прави. Просто отрязва. Просто не чака да получи. Да, това не го чакаш. В смисъл, ти тук вече си нарисувал страницата. Това го има, то твари мрежата, обаче ти не го чакаш. В смисъл. И впуснеш приема Jetty, да бъдно, като тя не иска да обрати на Chrome. И аз не затварям, обаче той вика. О, не, вика не. Добре, значи Chrome са го даже оптимизирали, защото е тъп. Така, вижте тая таблица, въпросното latency, за което говорихме, и казах, че е много важно. Значи, през телефоните е 50 милисекунди state of the art, нали, смисъл съвременен хубав телефон с хубава мобилна мрежа, клетката ти е на 100 метра. Бряка видимост, нали? И няма никой да говори в този момент. GPRS се правят 750, може си представите за какво става. Не, отидете на ски, 600-700, толкова ви е един пинг, смисъл, то всъщност пинга е повече, защото е отиване през връщане, нали? Така беше. Така. Какво става след това? Измислят в HTTP 1 или 1 или малко по-рано, keep alive. Много хитро. Отваряме конекция, клетка 3 пакета, там видяхте го. След това казваме, дай ми индекс HTML, он е вика, окей, без да затваряме телефона, представете си. Това е едно, набираме телефона и отсреща е Пешо и казваме, дай ми индекс HTML, Пешо вика на. Аз викам, добре, получи го. Дай ми лого GIF, он е вика на. Получи го. Дай ми стал CSS, он е вика, получи го. Добре, на. Имаш ли още заявки? Не, чао. Долу-горе това се случва. Така. И браузърите след това казват, о, пайплайнинг, прочитам индекс HTML-а и вътре пише, че ми трябва 18 скрипта и 36 гифа, нали така? Типичен съвременен сайт, нещо такова се получи. И браузъра казва, о, дай ми това, прави една заявка с едно в ресторант, нали? Искам и пиле с картофи, искам и салата, искам и това, и това, и това, и това. И те идват, само че те идват точно в ред, в който сте ги поръчали. И познайте какво става, ако първия се забави. MySQL се флъшва кешовете, ребилдва се там по хардиска нещо. Еми, цялата страница се отваря бабо. Това се случва. Защо? Защото нямаме паралелност. И браузърите обаче се изхитряват още повече. Между другото, това задръстване се нарича head of line blocking. Първия задръства следващите. И ако алгоритъмът не е направен така, че следващите да могат да работят самостоятелно от първия, първата заявка, тогава първия request забавя. Това го имаме в TCP протокола. Ако един пакет се загуби, тогава той се препраща. Ако пак се загуби, пак се препраща. И ние не можем да ходим напред. Това нас спира. Това е една от причината TCP протокола да е бавен и да е грешен от перформанс гледна точка by design. Той не може да стане по-бързо. В смисъл, има го този хетафлайн блокинг проблем и няма свясно решение. И така, какво правят съвременните браузъри? И отварят 5-6 connection-а към сървъра и паралелно си теглят това пак. Обикновено по 6 connection да отварят. Между другото, може да сте виждали някои как ви дава, нямаме сокети на Available. Примерно на софтуни BG ползваме Web сокети, винаги за да теглим там новини и нотификации за чатовете и тия неща. И като отвориш 6 пъти форума, 6 теми във форума, на седмата ти кажа, няма свободен сокет, чао. Нали? И как го решават това? Проблем е Domain Sharding. Хост 1.softuni.bg, хост 2.softuni.bg и които слушат към един и същ сървър, нали? Защото per domain има по 6 конекции. И какво правят големите като Facebook, които искат да лоуднат 800 ресурса, за да ти покажат една хубава страничка? Какво правят? Ами правят една CDN мрежа и ги разпределят и 10 ресурса от първия сървър, 10 от втория, 10 от третия и така нататък. Между другото, TCP connection има проблем. Някой от вас ползва ли торенти?
Знаете ли какво правят корейците? Да не си админ. Просто такова от майката на цялата мрежа, защото те отварят едновременно стотици сокети. 100, 200, 300 паралелни конекции и дърпат парчета. Тоест те правят нещо като мултиплексирането, само че през много на брой конекции, което страшно много твари сървърното оборудване. Представете си, ако имате NAT. Знаете ли какво е NAT? Ако някой има рутер вкъщи, ползва NAT без да знае. Така, това е нещо, което от локалните адреси 192.168.0.1 ги прави на истински адреси в интернет. НАТА следи всяка една TCP конекция и твари, преобразува, пренарежда пакети, прави чудеса. Така че това хич не е добре. И така, HTTP 2 решава този проблем и казва, ако искам да чета от SoftwareBG, отварям го, почвам да си искам по всяко време нови файлове и онова ми праща. Освен това мога да кажа, абе пич, онова дед го тегля, вече не ми е толкова важно, я го спъкни приоритета и ми изтегли тоя CSS. Runtime мога да променям важността на ресурсите. Мога да си играя със скоростта, мога да кажа, аха, тук имам да гледам едно видео. Я ми го пусни на по-висока скорост. Или мога да кажа, я ми го пусни на по-ниска, за да има време да идват и други ресурси. Мога да управлявам. Някой натиска паузата на видеото. И той казва, пич, тук нямам, не искам повече данни. Дръж го готовност, ама не искам повече данни. И всъщност тия данни не вървят и не задръстват мрежата, нали? И когато аз пусна обратно паузата, по този вече отворен сокет се изпраща един пакет, който казва, промени Windows Size, за немек имам място и почни да ми пращаш. Ето тая цялата гъвкавост е много готова. И ако отворите един съвременен сайт, ще видите за какво говоря. Дайте да отворим един Facebook. Вижте за колко реквеста става дума. Вижте. И още не се е заредил. Това са стотици. 300 до момента. 300 реквеста да поприпари леко Facebook. Лекичко така, да загрее. Нали? Може си представите за какво става дума. 1 мегабайт. Окей, вижте, проблема не е 1 мегабайт. 1 мегабайт при бърза връзка си 1 секунда. Фейсбука за колко се отвори? За повече от една. Защо? Ами прави 300 реквеста. Това е основният проблем. Така, за щастие Фейсбука вече ползва това, така че няма да стане по-бърз от това, което имате. Ако някой ползва Chrome и Фейсбук, да знаете, че той вече го прави това. HTTP 2. Вече прави мултиплексирането, така че няма да стане по-бърз. Сори. Губим. Така, мултиплексирането означава през една корекция да имате много стрима в двете посоки. И освен това, тия стримове може да ми управлявате приоритета, да кажете, искам HTML да пристигне по-рано, за да мога да почна да го рисувам на екрана. HTML и CSS, ако имате, може да рисувате. Скриптовете често пъти ви трябват по-късно. Картинките често пъти ви трябват най-накрая. Нали? Освен това, ти можеш да кажеш нещо такова. Дай ми в началото с голям приоритет картинката. Взимаш първите байтове, виждаш размера, колко е голяма, колко цвята, правиш празно място на екрана, нали, рендеринг енджина, и след това смъкваш приоритета и казваш кога пристигне останалото. Плюс това някои формати по първите 100 байта, 200 могат да оцелят цвета, да го нарисуват нещо прилично. Нали? Така, виждали сте такива формати. И така, това прави, че ще бъде от към мултиплексиране, от към съответно, как това влияе на програмиста? Ами, първо ви можете да цъкате на ниско ниво и да отидете да кажете на този сокет служи му, ето, на този стрим служи му тук по-висок приоритет. Ай, сега пушвай това. Но истината е, че голямата отговорност ще бъде прехвърлена на сървърите. Тоест, Apache Web сървъра в мод HTTP 2 просто ще прави тези неща скрито от вас. И те вече се случват. Вие виждате тук нормално нещо. Много хора не знаете за съществуването на тая колонка и аз не знаех скоро, че може да имате протокол. И може да видите, че това нещо вече се случва и от гледна точка на браузъра нищо не е променено. Вижте, имаме нормален GET с хедъри, с цялата тази история. На вътрешно ниво обаче е променено много. Значи имаме отделни фреймове. Имаме фрейм за хедъри, фрейм за данни, имаме фреймове за пушване на контент и други. Общо взето на ниско ниво си представете, имаме две. Единия праща и получава от другия и другия праща и получава. Имаме две тръби. Едната е в едната посока, примерно тук до Варна, другата е в обратната посока. И през тия тръби се наливат пакетчета. Представете си полети. И в единия пише, аз съм хедър. За кого си хедър? Ами, тук ми искаха лого GIF.
аз съм хедъри, контент тайпа ми, имидж гиф, сайза ми е толкова, цветовете са ми толкова, датата ми е толкова, не го кеширай. След това ти какво си, аз съм данни, къде? Ами 50-я килобайт на стайл CSS. И пък пътуват в такива пакетчета, наричат се фреймове. И в едната посока, и в другата. И всъщност ти ако си нагласиш фреймовете да са съобразно networking environment, защото там има максимум transmit unit и още 40 неща, това нещо ще стане бързичко. Там, общо взето, мултиплексването разделя канала на данни, имаме два канала в двете посоки, може и нищо да не върви по тях, но готиното е, че ти тая връзка може да се държиш дълго. Тоест, докато аз не затворя SoftUniBG, тая връзка остава и тя е само една. Даже ако отворя три таба с SoftUniBG, само една връзка ще ми направи, която е готино. Една логическа TCP корекция и през нея просто ще има фреймове. Хедъри, данни, има там сетинги, с които се настройват разни неща от сорта, приемаме пушове или не. И пуш промизи. Пуш промиза е нещо като, гледай сега, почвам да ти пращам това. Ако не си съгласен, обади се, иначе ще го прати. Долу-горе така работи пуш. Пуша ще стигнем до него. Така, следващата болка в HTTP, която решават с HTTP 2 протокол е хедър компресията. Компресията на хедърите е решението на следния проблем. Имаме много хедъри, те се повтарят, е не можем нещо да направим по въпроса и да се спестим данни. Ето сега един пример. Какъв е проблема? Отваряме SoftUniBG към днешна дата, HTTP 1.1, защото Microsoft още не са си направили HTTP 2 имплементацията, ще излезе в сервер 2016, но това са дреболи. Това са дреболи и въпрос на време. Към днешна дата се поддържа в преви версията на 2016 на AES и в някои други. Между другото, други казват, о, Nginx поддържа. Поддържа, но не го поддържа. Хубаво. Има разлика между поддържам добре. HTTP 2 може много да се настройва и много да се кастомайзва. Включително и това, което пише PHP-то, може да пушва ръчно и да прави оптимизации. Та, в случая имаме 1092 байта хедъри. Тук съм малко с кукитата съм ги съкратил, защото няма да се бърят на екрана. А следващия request има три разлики, вижте ги тия жълтите, или 3-4 разлики. И е 1173 байта, от които само 181 байта са нови. Следващия има 8 нови байта. Между другото в HTTP 2, ето това е част от хедърите. Е това. Get линията. Тя е част от хедърите вече. А не, нали имаме get линия или request линия, имаме хедъри и данни. Тук ги разделят. Това е част от хедър пакетите. И всъщност, ако тук имаме 8 байта разлика и отново 1176 байта пътуват в едната посока. И това са request хедърите, а response хедърите и те си имат. Не знаете, имат там set cookie, дъра, сървъра ти казва всеки път да не си забравиш cookie-то, я, да, и ти слага 5 килобайта. И така, как решаваме този проблем? Ами измисли се един стандарт HPAP, той е част от тази HTTP 2 спецификацията, има се и RFC за него и така нататък, но с две думи пазите една таблица на всички предадени хедъри, която динамично и сървъра знаят и клиента я знаят, тя се апдейтва и общо взето ти казват, виж сега, първия ред е като 17-я ред от предния път. Втория ред е като 9-я ред от предния път. Следващия ред е като 8-я ред от предния път. Следващия ред е дефолтен. Това е примерно контент type text HTML. Има и хардкоднати такива. Да. Тя затова е динамична и статична. Сега, що са го измислили така? Има ли са много причини? Те в началото Google са ги дефлейтвали, след това са минали през GZIP, след това някакъв е намерил security проблема в цялата тази работа и го е публикувал и те са казали, добре, няма да правим така. И в крайна сметка имат Huffman таблица, ако някой знае Huffman компресия, не ползват GZIP и дефлейт, ползват Huffman, това е за данните обаче, с статичен код. Смисъл, Huffman таблицата е сметната, а не са смятат данните. Тоест, префиксното дърво не е оптимално, а е псевдооптимално. Такова статистическо. Но това са вече някакви детайли. Е, тая картинка долу-горе обяснява, че имаме всъщност хедър пакети. Хедър пакетите вървят, нали, говорихме, имаме пакети за хедъри, пакети за данни, пакети за пушове, пакети за настройки и така нататък. Те са като колекчета, които ги пускаме по една наклонена тръба. Пускаме го и то се стига. Пускаме след него друго и то се стига. Може нищо да не пуснем, нищо не стига. Може да пускаме с голяма скорост, но те ще се стигат по това ред. Това са фреймовете. В един фрейм може да имаме хедъри. Хедъри са, например, ето това, метод get. Това е част от хедъра вече, нарича се псевдо хедър, но това е на ниско ниво. В Roma няма да го видите, това е скрито от вас. Разни неща като user agent, който не са променят. Той винаги е еднакъв, в смисъл някак докато си говорите с
Google сервер е да му смени user agent, някой се пази с вас. Не. Това не би трябвало да се случва. И разни хедъри, и всъщност, вижте какво е компресирания хедър. Искам втория хедър от предния път. Като това ред, преди малко си говорихме второто, помниш ли? Искам седмия ред от този път, дето си говорихме преди малко. Искам 63-я, а той е нов. Той сега ще го подпъдна и го хъфман компресирам. Долу-горе това е цялата система, няма нужда да влизаме в детайли, но с две думи, мисли са ухитрови, повтарящи се хедъри се прехвърлят само веднъж, след това се прехвърлят по 2-3 байта на хедърче, което казва ония същия. Това е цялата история с повтарящи хедъри, наистина оптимизира нещата, не е кой знае какво. Най-голямата оптимизация идва от намаляване на рейтънсито. Данните не са проблем толкова, че са по-обемни. Така, следващата технология в HTTP 2, която е вградена, е Server Push. Това е идеята с две думи. Ти кажеш, дай ми page HTML. И он е вика, според мен ще трябва и скрипт CSS, и скрипт JS, и стилове ще трябва ти и тия картинки и това. И това винаги е така с сайтовете. Нали? Общо заето, като отворите главната страница на Facebook, винаги ти инжектва едни 50 скрипта, които са едни и също долу-горе във времето, и ти ги кешираш. Значи, ти правиш единичен request, оня ти пуска респонса и ти пуска push промиси. Тоест ти казва, гледай сега, ще ти пушна е това. Искаш ли го? Ако не го искаш, обади се. И така, как долу-горе става тая работа? Значи, един request може да има няколко респонса. И това е валидно, защото ние имаме по няколко стрима паралел. Демек, аз пращам един колектор тук до Варна и казвам, искам индекс HTML. И оня вместо да ми върне един колект с индекс HTML, ми връща три колета. Един колект индекс HTML, още един с CSS и още един с някакви скриптове. И това е съвсем нормално. Аз обаче мога кажа, но гледай сега, тия стилове вече ги имам. И да ги откажа. Значи, те наречени Post Promise Frame в HTTP 2, дава възможност да сървъра да каже, виж какво искам ти пратя това. Тоест сървъра, за да се спести малко допълнителни неща, просто почва да праща. Но той праща хедерите, той праща промис, ти казва, абе възнамеряваме и тия неща и ти ги пратя. Ти ми искаш синдят HTML, аз ти препоръчвам все едно това. И сървър, клиента може просто да прати един ресет пакет и да каже, това не въща. Що? Ами, защото е CSS и аз го имам. Имам го вече. То му зашибва в първия пакет хедърите. И понеже те са компресирани, това е много малко. Прямо изпращат едни 20 байта повече, с които ти казва, ети е той е CSS. И след това той може да го откаже, ако го има същата версия. Знаете как работи кеша в браузерите. Та така, общо заето, пушнатите ресурси може да се кешират и може да се реюзват. И това важи за всички картинки, стилове, скриптове и така нататък в един сайт. Значи при първо отваряне те ще дойдат, ще се кешират, при следващото отваряне те няма да се прехвърлят. Може да се мултиплексират, може да се приоритизират. Сървъра може да каже, виж това, много ми е важно да вземеш CSS. Смък с голяма, така, с голям приоритет. Но горе това е за push промисите. Не кой знае какво, като API ви може просто да пушвате. Представете си, нали сега имате response.setContentType, дъра, response.нещо си. Появява се в API-то response.пушни, ето това. Може и на ръка да се го правите, може и сервер да го прави автоматично. Сега как точно трябва да го правите, ако всеки път пушвате CSS-а на всеки request, може да не е най-умното. Може би е умно при отваряне на главния сайт и по-нататък да не го пушвате, нали? Т.е. за главната страница или по някакъв начин да следите дали request е пълен. Как точно ще стане това, предстои да разберем идните 2-3 до 5 години. Когато почна да пренаписват Java стека, сървлет контейнерите, енджините, нали, те го правят това нещо в крайна сметка. Това ще пренапише Java E7, ще стане в един момент Java E8, ако Oracle нещо не се разконцентрират. И така нататък. И там ще излязат новите неща. Така, две думи за приоритизация и flow control. Това са по-адвас неща. Значи приоритизацията, идеята е, че има някои ресурси, които трябва да стигнат преди други. И тя, между другото, може да се сменя във времето. Тоест, аз докато гледам видео, мога да кажа, много ми е важно. Показвай ми го на пълна скорост. Клиента иска HD качество, направо пъха е цялата мрежа. И в един момент клиента може да натисне паузата и аз казвам, това не ми трябва.
Не го затваря, ама с последен приоритет или там спри го. Как става това нещо? Ами това става с две неща. Едното е човъркане през тъй наречения Flow Control, изпраща се един Windows Update Frame, който конфигура Windows Size-а и който с други думи казва, абе гледай сега, тук имам възможност да поема 100 байта. Не дей да ми пращаш 10 мегабайта, защото не мога ги поема. Това значи видеото е на пауза или наобратно, не мога да кажа. Виж какво, тук имам много, мога поема огромно количество. Давай, ако имаш, пращай. Това е тъй наречения Flow Control, той си е голям проблем по принцип в мрежовите протоколи и е, няма оптимален алгоритъм. Колко големи да са тия фреймове, колко да са... Има някакви псевдоалгоритми, които в момента са ползвати, които не са оптимални. Тоест, отворена ресърч тема. Та, стримовете имат weight и dependency, значи всеки стрим има dependency. Примерно, тук може да имаме HTML-а, тук може да са ни CSS-а и скриптовете и по-надолу може да са картинките или може да са закачени, може и да не са закачени, правят са едни дървета, що е толкова сложно, не мога ви кажа, ако има добра причина, но в крайна сметка имаме приоритет, ето това, и имаме dependency, демек, който е parent. Това е идеята. Идеята е, че ако аз изпратя на един клиент CSS-а, преди той да има HTML, то някакво го прави, нали така? Тоест, много по-логично е да се старая HTML да го пратя, а CSS-а той депендва на този HTML и ако пристигне, той нищо не може да го прави. И тогава аз не мога го пращам. Картинките мога да ги направя dependent, мога и да не ги направя. Ето това е интересното. Как серверите ще имплементнат тая част? Защото тя има значение за перформанс. Как ви като програмисти ще създавате dependency? Защото това ще го има в API-то. Response.set parent dr. Response.set приоритет на е този ресурс 180 число е приоритет. Сещате ли се, тия неща ще появят в API-то някой ден. В момента ги няма. Мисля, че в някакви Node.js сървъри ги бях гледал. Но и в Go-то, в езика Go го има, защото на Google сървърите отдавна работят по този начин. Какво става, извиняй? Да. Приоритета в момента, ако вероятно знаеш, тука е сървъра, браузъра някакъв част. Да. Защото JavaScript може някой да го написал директно точно с JavaScript и в момента на едно всичко спира, докато не се свърне този JavaScript. Не знам това дали да си го виждал. Той тук имаш примерно 2-3 JavaScript един за друг. Винаги ги дърпа един по един, никога не ги дърпа. Това проблем ще остане. А тук всъщност той ще промени, ще усети да ги пренареди приоритет на JavaScript или ще ги сървъра, ще ги даде всички, но браузър ще знае да не ги пуши. Вижте, сега това пренареждане може да го прави програмиста, може да го прави сървъра, може да го прави браузъра. Принципно, какво ще се случи, не е много ясно. Вероятно, браузърите ще се мъчат да ползват това на Макс. Вероятно, не всички сървъри ще го имплементират хубаво. Примерно, четох, че Nginx поддържа HTTP2, ама те го поддържат, че тия работи малко заедно. И всъщност губи се част от перформанса. Докато ако сървъра се направи добре, може да получиш... Ами, какво ще стане, не знам, в смисъл ще е интересно. Вероятно в JavaScript ще има пис, което ще кажеш, той give me е важен, служи му по-висок приоритет. Вероятно в Java ще има response.set приоритет на ресурса. Или някакви такива неща ще се появят. Не знам какви са, не мога да си ги представя, не съм ги виждал още да са появили. Та, следващото нещо е flow control, за което вече говорих. Това е, представете си една тръба. Имаме кранчи. Пускаме силно кранчето или пускаме слабо кранчето. Това е flow control. Това го имаме по мрежата. Колко данни изпращаме? Ако пуснем много силно и оня не може да ги процесва, ще го зфуднем, нали така? Ако пускаме много малко пакети, но оня ще му е бавно. Значи ние трябва да пускаме оптимално. Е, как става тая работа? Как става в момента, нали? Единия вика, бе, над 256 и оня вика, аз мога и повече. Чай пробваме с 512, но аз мога и повече. И така нараства, нали? Тук нещо такова се получава. И сървъра, и клиента имат контрол върху тия неща. Това са вече internals, за които не мога много да ви разкажа. Но би трябвало браузърите, знаете колко им е бърз интернета, connection-а, правяки статистики и какво ли още не, да апдейтват този Windows Size толкова, че да е да върви максимално най-бързо. И така. Интересно е за кои протокола, това е извън тази тема, но са свързани. Кои протокола има за цел да замести TCP? Той е альтернатива на TCP, която е по-добра, която може да мултиплексира
която има почти zero latency при старта. Демек ти не му кажеш, здрасти Пешо, оня вика, здрасти Гошо, искам да си говорим, оня вика, добре, тая част е изтървата. Просто почва да му говори. Просто в първия пакет му казва, дай това, точка. И оня вика, добре, ей ти един sequence number, за да знаем до къде сме стигнали, комбинират ги тия неща и кои протокола вече се ползва. Аз мога да ви покажа къде се ползва. Примерно отваряме някакво в Google, примерно да кажем някакъв драйв. Виждате ли ето какво пише? Quick plus speedy. Те вече го ползват. Тоест, Google тайничко, без останалия свят, без Cisco, Миско, рутери, не ги интересува, игнорват. Понеже това работи през UDP, което вече се поддържа, за нещастие не е на всякъде, има интернет провайдери, които казват, а, то това е шит, ще го резнем. Не сте ли виждали? Който е работил с VPN, ще види, че една част от VPN-ите провайдерите просто си ги режат, защото това не е. Не, за домашни потребители не е. PPTP, примерно, го режат и тая нататък. И затова хората ползват TCP и UDP. Повечето по-големите, по-новите VPN клиенти пускат тунел и върху него пускат VPN. Но това са детайли. Та Quick протокол в случая замества TCP сокета. Идеята, че ти отваряш един Quick протокол и върху него пускаш Speedy, ще се комбинират по някакъв начин. В момента е в експериментална фаза. Тоест, в момента сме две години преди това нещо да навлезе масово или Google да се откаже от него. Също беше HTTP 2. Google го ползваха тайничко години наред и в един момент казаха, ами то работи. Чай да го стандартизирам. Нали? И в случая експериментират как. Това е проект на Chromium. Chromium като браузър си го ползват, всичките хромове, и е enableдното by default, и на Google сервер ти го ползват. Ако дълго време се види, че има файда и не и работи добре, в един момент ще го стандартизират и ще стане протокол на ниво операционна система, вероятно, предполага. А ако го нямаш в операционната система, паша сървъра или там Nginx ще го имплементира и в крайна сметка печелиш по-бързо TCP. Простичко казвам. И така, как да отворим HTTP 2 сайт? Аз началото си мислех, че има такова нещо. Това е пълна глупост. Няма такова нещо. Тая картинка някой дизайнер е рисувал. Няма HTTP 2 черта-черта. Няма такова нещо и между другото е трудно да го отворите. Докато нормалното TCP, нормалното HTTP пишете Telnet, хоста порт 80 и почвате шибете команди и тук не става така. Защото е бинарен протокол. Значи няма HTTP 2 моя сайт. HTTP 2, за да го ползвате към днешна дата, ви трябва HTTPS конекция, което прави живота ви труден. Защо? Първо трябва да си купите сертификати на читайни гадни грозни съобщения, които трябва да сте advanced user, за да ги заобиколите. След това ви трябва усъвременяване на HTTPS SSL леера, за да поддържате наречения ILPN, TLS ILPN, това е Application Layer, това беше Protocol Negotiation. Демек, ти като правиш HTTP връзка, SSL връзка на някъде, това е тунел, нали така? Ти се свързваш с един сайт и казваш, искаме да си говорим криптирано. И оня вика, добре, аз разбирам от MD5, от не знам си какъв AS512, не знам какъв шифър. Оня вика, добре, дай сега ще сменим ключа по този начин. И аз се дай сертификат. Аз тук го валидирам към VeriSign или към GeoTrust, вярвам им, добре, валиден ти сертификата, значи ти вярвам, че ти си VMS Software IMG, примерно. Дай сега си говорим. И оня вика, добре. И тук има един хендшейк, който е нов шибът. В смисъл, той също е бавен. Отделно пък, че криптирането отнема CPU, но това е друга тема. Те са направили един плагин към този протокол, към SSL, който се нарича ILPN. Това е стандарт световен, Microsoft още не са го имплементирали. Всъщност няма го в .NET. Java-рите също не са го имплементирали, такива като JetSea го имплементират сами. В Core, нали, на Java 8 или сега, последната версия, го няма това нещо. Нищо лошо, просто въпрос на време, казваме, че тия неща са нови. Дали, не искам да хейтвам никого, някои са ги имплементирали, някои не, това е въпрос на няколко месеца. Та ILPN просто казва, виж какво, превключваме от тук нататък на HTTP 2. И всъщност SSL конекцията се апгрейдва към HTTP 2. И това става в криптиран разговор.
между сървъра и клиента и много трудно може да се проследи. Сега иска да ви покажа малко и тулове и подобни, но долу-горе това е историята. А, втория начин, който е за insecure конекция, DMX, HTTP без S, сървъра просто да каже, искам, ако поддържаш HTTP 2, моля да продължим нататък си говорим по новия начин. Това е нещо, което и до сега го има. В HTTP-то има един метод Connect, който казва, искам от тук нататък си говорим като по сокет. Нали? Виждали сте го, предполагам. Това е Connection Upgrade, тук слага едни настройки и преминават. Така. Лоша новина. Никой браузър в момента не поддържа това. Нарочно. Не знам защо. Тоест... Как не знаеш защо? Не го поддържа, защото иска да форсира абсолютно всички да ползват SSL и то... ползват HTTPS, то сигурно не е HTTPS. Окей, ама това е свързано с... Да, ясно е, че това е идеята. Идеята, че искат HTTP без S сайтовете да изчезнат от този свят. С други думи. А, което е и хубаво и лошо, нали? Хубаво, че повече security, лошо, че повече настройки. Тоест, всеки един девелопър трябва да знае какво е сертификат, как работи, какво е CLR, какво е... има още 40 варианта за ревокиране, инфраструктура на публичния ключ и подобни неща, private key-ове, OpenSSL и цялата тая история, която е 5 минути, когато се научиш как се прави, но и трябва да се плащаш. Предполагам, че ще излязат някакви безплатни такива сервиси, защото е нелепо някой за да провери, че аз хоствам, съм собственик на един сайт, да ми иска $20 на година. Това е смисъл. Вече има такива сервиси. Има трайл версии и подобно. Не е вярно, не е вярно. Има персонали, само са персонали. Само не са добре. Че прави милион да видите сертификата? Това е за определено време. Знам, има. За 6 месеца съм си купувал безплатен. Добре, няма спорим, нямаме време. Та, това нещо не се поддържа от никой браузър, което означава, че то ще си остане... Абе да, от телефона към сървъра, мой си го ползваш, ама... Нали, на application ниво ще го ползваш, на браузърите няма го ползвам. Няколко думи за туловете и ще ви покажа и джетито. Първо HTTP 2 binary протокол, което означава, че ето тези работи, ако сте ги правили на времето. Някой правил ли е такова нещо? Telnet, дъра. Telnetваш са и си пишеш заявки, това ти пускам разбор. Това беше HTTP 1, то е и в момента. От гледна точка на браузър HTTP 2 също. В браузъра имаш заявки и отговори. Това е. Ти отдолу не виждаш какво се случва. А с HTTP 2 няма такава песен. Просто няма. Защото ти трябва да направиш binary фреймове и без някакъв тул не може. Няма как да го направиш без някакъв тул. Хубавата новина е, че разни неща като Postman. Ползва ли сте Postman? Те няма да се променят. Ви няма да разберете, че ползвате HTTP 2. Защо? Postman е плагин към браузъра. Ако браузъра разбира от HTTP 2 и сървър разбира от HTTP 2, той ще работи по същия начин. Тоест, е тая част няма да се промени. Тая част се остава. Лошото е, че изчезва е тая част. Пускали ли сте Wireshark? Много готино туче и може да снифваш какво се случва. Сега пък нямам capturing ли тук, бе? Добре. Нещо е станало... Безбейса си избери интерфейса. Добре ли? Wireshark. Няма го. Не, settings, втория бутон, да. Да си избери интерфейса. Manage interfaces. Нещо е станало тук. Предполагам, че някой драйвер не е тръгнал. Все там. Сега. Wireshark, ако сте го ползвали, това е снифър. Wireshark, по принцип, може да снифва HTTPS трафик. Но трябва да дадете private key. Демек, ако аз искам да проследявам какво става с SoftUniBG и понеже аз съм собственик на SoftUniBG, мога да му изтегля private key, да го експортна в PEM формат с OpenSSL и да го си го сложа в Wireshark и да подслушам. Но няма го това, което го имаше преди в Man in the Middle. Сега ще ви покажа Fiddler, предполагам, че сте го ползвали. Това е инструмент, който какво прави. Когато го стартирате, он е отива и сменя проксито на браузъра. Тихичко. Така. И прави скрита Man in the Middle атака, не знам дали атака трябва да я наричаме. И всъщност ето какво си говорят Фейсбука. С Фидлера си говори по HTTPS, но аз го прочитам. Ето, примерно, сега мога да отворя един HTTPS сайт, SoftUniBG е на HTTPS и да видим какво си говорили с SoftUniBG. Виждате ли го?
Как стана това нещо? Ами, фидлера подпъхва един root сертификат в моя Windows или там Linux или каквото ползвам. И почва да му вярва. След това сменя проксито на браузера. Вижте сега. Тук settings, аре бе, прокси. И сменя прокси сетингите към себе си. Това е фидлера отзад. И след това подменя сертификатите под пътя и правите наречения man in the middle. Всеки път, когато аз искам сертификата на Facebook, оня ми го подменя с неговия си сертификат, декриптира трафика, след това го криптира наново и го запраща към Facebook и по този начин го подслушва. И това нещо работи прекрасно. Ето SoftUniBG, виждате как си го подслушахме си го бе, като пичове. В момента, в който затворя фидлера, той не излиза, не маха прокси. В момента няма прокси нищо. One settings, няма прокси. Изключено. Това прави фидлер, а лошата новина е, че не поддържа HTTP 2. Ще поддържа скоро, когато Microsoft скара в .NET фреймворка ILPN. Е, това възпира. ILPN-а, той не е част в повечето съвременни SSL имплементации. В смисъл, в PHP-то не са го вкарали още в Java-та, грубо казвам. Има имплементации, но не е стандартно. И така, Wireshark-а няма ви свърши работа според мен, защото трябва да имате private key на това, което искате и на Facebook private key го нямат. Това е положението и не може да снифнете с него трафика към Facebook. Фидлера някой ден ще успее да го направи. Какво може да правите? Може да се добавите, той е плагин. Това е HTTP 2 индикатор дъра for Chrome. Какво има в него? Ами, тук ви показва дали сте ready. Естествено, не сме ready, тук сме на някакви стари версии. Между другото, в България почти няма някой да е J-Prime и OK. Мишо го е правил. Примерно, отваряте Facebook и той ви казва, Facebook-а е на HTTP 2 H2. Отваряте, да кажем, Twitter, тук някакви хора ми пишат за морето, много готино. Ще се забавляваме. И мен ма има тука, бе. Гледай ти. И това е пуснато. Влизате някъде другата, приемо HTTP 2 Akamai.com и виждате, че го имате. Това е плагинчето, което ви казва. Тук има разни хитрости в Хрома. Хрома може да кепчърва HTTP 2-то. Ето ги отворените сесии. И ето какво си говорят. Сега пускам ето това. Примерно F5. И той ми прилапва тая сесия и ето какво си говорят. Тук се сменят сертификатчета, разни работи, няма много да разберете. Но това е HTTP 2-то, виждате ли? Receive data, receive update window, може да влезете в ниско ниво за тия фреймове, за които говорим. И да видите какво си говорят. Виждате ли хедърите? Това е хедър пакет. Ето ги дефолтните хедъри. Статус 200, окей, това е част от хедърите вече, а не от данните. Псевдохедърите, а това са някакви хедъри, които идват от някъде и по-нататък, като има receive header, те ще са... А не, тук май ги дава разкомпресирани. Тук може да видите какви неща се случват, какво друго интересно има в Chrome, Quick може да гледате, но това е отделно от тая тема, разбрахме се, това замества TCP-то, не HTTP-то и може да гледате разни хитрости, като да влезете тук или да кажете неактивните всички сесии и да разглеждате какво се случва. Така, какво ще иска да ви покажа? Иска да ви покажа това демо. Това е демо, по което показва колко по-бързо е при множество картинки, както работи Google Maps, да кажем, HTTP 2, отколкото HTTP 1. Една картинка е разрязана на парченца, виждате ли? На много наброй малки картинки, примерно 100 на 100. И се вижда, че тая конекция с 38 милисекунди латентност, load time е почти двойно по-малък. Това нещо вкъщи на хубав интернет, разликата беше 20%. Така че, спидито и HTTP 2-то, което е едно и също, просто го ренеймнаха, ребрандираха го, ще ви подобри мобилния експириенс. Най-вече не. Не кам, че и другите, но по-малко. Това, което може да очаквате. Показва ви тия тулове. Другият тул, само че трябваше да инсталирам го и да се поиграя с него, не ми се занимаваше, това е H2i. Което е една програмка писана на Go. Познайте, що на Go има HTTP 2, защото Google сървърите познайте на какво ползвате, една голяма част от тях. Точно този език Go.
И ето това нещо си го инсталирате и може да си кажете, аз сега закачи се към Google Chrome на порт 443, он я вика закачих се и тук почва да ти дъмпва фреймовете. Това и Wireshark го прави, но те не са четими. Смисъл, абе, има 6 SSL и той те блокира. Нали? Иначе Wireshark се поддържа HTTP2 от всякъде. Така, ето ги хедърите. Аз казвам, дай ми сега хедърите и то ти казва, това са ти дефолтните псевдохедърите. Тук си правят някакви пингове, някакви данни и подобни. И тук му казвам, чао, go away. Долу-горе това е другото тулче. Перформанс теста ви показах. И сега как това променя нашия девелопърски живот. Чао на спрайтовете. Аз съм много доволен от това нещо. Правил съм 2-3 пъти през живота си тая помия. И повярвайте ми, гадна. Знаете ли какво са спрайтове, за какво се ползват? Една картинка, имаш примерно приложение, то има 20 бутона. Всеки бутон си има лого картинка. Прямо канета си има една стрелкичка, екзита си има хищ. Нали така? Ако имаш 20 картинки, това е бавно. Защото 20 пъти ще се отвори конекция към сървъра, ще се изтегнат и нали така? По един реквест на картинка. Затова се прави една картинка, един голям гиф с 500 мини картинки вътре. И в CSS казваш, ей тук сложи бекграунд това, на отместване хикс толкова, игрек толкова и изрязва, мериш ли тук с една пиксел линия и изрязваш картинката. Отвратително нещо е работа с спрайтове и това се прави с цел перформанс. Всички го правят. В смисъл, вижте, това са скриншоти от Google и Amazon. Щом те го правят, значи трябва, нали, ако искаш да си бърз. Отвратително нещо, това е една от техниките за оптимизация на уеб да зарежда бързо. Повече няма да се правят спрайтове, защото просто това спрайтосване ще имате много наброй файлове. Тоест вече няма нужда да имате малко наброй файлове. Виждали сте JavaScript комбинатори? Взема всички скриптове от сайта и зашибва в един файл. Цяло. Дълъг, след това го минифицира и т.е. става четим прекрасно. Нали? Виждали сте такова нещо? Всички го правят. Защо го правят? Ами защото иначе имаш много файлове и това е малко. Чао, казваме на това нещо, въпреки че компресията на JavaScript според мен ще продължи. Що? Ами, защото тя сменя дългите имена с кратък, става по-малко байтове. Нали? Маха интервалите, защото няма нужда. И така нататък. Domain шардването повече няма да се прави, въпреки че може да има смисъл да го правите. Какво значи domain шардване? Ами, Facebook иска да изтегне едновременно 800 картинки. Това са всичките ви контакти по една маймунка. Нали сте виждали в чата, като ви излязат? Това са картинки. Иска да ги изтегли 800. И като вземе да ги тегли, почва да прави разни хакове. Вече за щастие ползва HTTP2 и те просто минават през различни дейта фреймове и хедър фреймове на един и същ, нали, мултиплексиран HTTP канал. Обаче, представете си, че имате нещо, което е бавно чисто като сървърна обработка. Тогава какво ще стане? Ако имате няколко сървъра, ще разпределите натварването, нали така? Тоест, ако нещото бърка в базата и отнема 100 милисекунди сървърна обработка, освен нетворка и другите неща, нали, кога шерните на няколко различни места, то пак ще стане по-бързо. Така че domain шардинга може би няма да изчезне, но няма да има нужда да го правите само и само за да хакнете сокета. Примерно, в момента в softuni.bg, примерно, като отворим, имаме форумче и имаме чат, тия съобщения. Те пристигат асинхронно. И тук някой като ти пише, на момента виждаш какво се случва, тия съобщения. По случая, това нещо отваря WebSocket. Да, не, обаче има лимитация 6, което какво значи? Че ако отворя 6 пъти ето това, последния ще ми каже, че няма сокети. Всъщност, май всичките забиха. И това е лимитация. Това, решението на това нещо, вижте, някои ще се отворят, а някои... Хуре, в един момент едно от всички ще заби. Казвам ви, защото ние го имаме този проблем и си мислихме, че е бъг в сайта. Каза, че това е проблем на ниво как браузърите и сървърите работят и HTTP-то как работи. HTTP-2 директно ще ни реши това проблем, няма си го правя. Конфигурираш на браузърите, конекциите може да се сменим по някакъв грейд. Броя на конекциите мисля, че е 6 by default, per domain. Сега е 6, в Chrome са 6 на domain. И всъщност Facebook какво правят, за да им работи чатът много прозорци едновременно? Познайте какво правят. Единия се свързва към CDN1 Facebook.com, другия към CDN2 и другия към CDN17.
всеки таб ви е свързан с различен сървър. Това е домейн шардинга. И това няма да има нужда да се прави поне не за това проблем. HTTP апитата, знаете какво правят? Правят те наречените поредици или бачове. Примерно искаш да пълниш данни, вместо да направиш 100 инсърта един след друг, примерно към удалечена база, ти правиш една заявка с 100 на брой инсърта. Това няма нужда да се прави, защото HTTP 2 ще работи много по-гъвкаво. Приоритизацията за девелопери и админи ще е интересно как да се направи. Най-вече тук ще са отговорни сървърите и браузърите. Тоест браузъра сам може да се сети, че HTML и CSS са по-важни и да кажа, абе, я ми ги пусни с по-голям приоритет. Интересното, че това нещо може да се управлява в двете посоки. Тоест сървъра също може да кажа, абе, според мен това е по-важно и да правят такива неща. И кога да пушваме? Пушването има някакво, като че ли изглежда много лесно решение. Имаме реферър. Сървъра, реферър полето, нали знаете какво е реферър в кедър на HTTP? Отваряме една страница и там пише кой сайт е поискал тази страница. Тоест сега ако цъкна тук кандидатствай, реферърът ще е softwarebg.com. Тоест казваме кой ме е пратил там към това кандидатстване. Естествено не мога кандидатствам, защото няма available socket. И видяхте ли как се отвори? Стигнаме до оня проблем, дето го казвам. Така. Flow Control ще е много интересно. Но това нещо повече касае тия, дето пишат Apache, Nginx, сървърите, Jet-то. Повече касае админите, които ще трябва да конфигурат разни параметри, свързани с това нещо. И повече касае тия, дето пишат браузъри. Нас какво на касае? Ами ние може да кажем response.служи ми пушна е този ресурс, това на касае. Може да кажем смени приоритета, е такива дребни неща, но с други думи може и нищо да не правим и нещата да си продължат да работят. Как се пуска в Jetty? Последно, ами нагласа се с ето е вълшебен ред, което просто променя конфиг файла. Jetty Start Init-то и в крайна сметка нека да ви го пусна въпросното Jetty. Аре бе, че е бърза Java. Джавичката. В случая той слуша на порт 8443 с ETA протоколи. И паралелно на това слуша на порт, само че тук нещо не мога да го намеря, стандартния 80, без тези протоколи. И сега мога да направя localhost 8443, ще ми даде speedy enable сайт. Естествено, тук съм казвал вярно е на този self-signed сертификат, което просто не се прави. Ако това го пуснете в Firefox, ще ви кажа, че имате проблем. Но това не е проблем на HTTP 2-то. Това е проблема, че се изисква SSL. Знаете това нещо, какво е? Трябва да си купите сертификат и да си го нагласите. Какво иска да ви покажа още? Че може да ползвате клиентското API. Има един HTTP client, в който има много готини нещица, които може да разгледате разни такива request agent. Окей, тук изглежда същото. По-нататък почват, може да имате асинхронност. Тоест, аз казвам през това, дай ми дърпай това. Стримовете вече са паралелни и е много логично да работите асинхронно с това нещо. Оттам нататък интересни неща са, тук има разни такива, контент хендлинг, аплоудване, май няма кой знае какво. Може да си играеш с буферите. Тук може да кажеш, това е вече за flow control. Аз мога да кажа колко байта имам, колко такива неща. Тоест може на малко по-ниско ниво да си чувъркате, но затова по-напред. Та така. Мисля, че сме готови вече за въпроси. Това е което иска да ви покажа. Не ви показах, че ако пуснете фидлера вече и Jetty-то ще изключи HTTP 2-то. Това е случай, вижте F5. Опа, тук каза някаква гадост. Даже го и чупи. Това е много чест проблем. Ако пуснете някакъв фидлер, той какво прави? Той прехваща SSL-а и не разбира от HTTP 2 и просто не му казва аз разбирам от HTTP 2 и са даунгрейдвате до HTTP 1. Ако имате включен фидлер, ето той е HTTP 2 към i.com, ще ви кажа и браузъра ти не поддържа. Ще ти го каже. Да. Не поддържа HTTP 2. Затваряш фидлер,
F5 и вече поддържа HTTP 2. Това има Magic пакет, дето ако някой не поддържа и унищожава конектора. Всякакви такива неща има. Добре, въпросчета. Интересно ли ви беше? Защото беше казва за Русен Феликс, всеки, че има някакви такива, които не може автоматично да решиш да ги реализваш. Примерно, ако имаш някакъв къстъм Max Select Protection и такива неща. Да, те не се реализват всички CAT хедери. Какво имаш пред? Защото това е една точка, където ниво в един на application ниво може би се налага да решават нещо. Тук те на всички други. Не, сървър решава, но... Той сървъра по време на компресията вижда разликите, делтата. И просто праща в пакета с хедерите само делтата. Един вид. Това за хедерите мисля, че е транспарантно. Да, ли въпросът е, че някъде е транспарантно, който е приемало XSRM токен, който се праща към сървъра. Ти го пращаш и той ще пристигне винаги. В хедера пътува разликата само. Делтата между... Правил си 5 реквеста и правиш 6. То праща разликата между 5 и 6 в хедерите. И XSRR токена там за cross-site request forgery-то, той ще дойде допълнителен като нов. Да, да, тя целта му е никой до този браузър да не праща извън твоята сесия. Ако браузър автоматично го праща всичките апелици? Не, не го праща автоматично. Праща си новия. Браузъра всеки път праща хедерите, но вместо да прати целият хедър, който е 200 байта, казва 7, което означава 7 от предния път. Седмия ред от предния реквест. Да, някой същия браузър ти прати коптили, който прави пост към същия сайт, със същия хедър. Това не знае хедър. Значи, cross-site request forgery-то няма отношение към HTTP 2. Ако е работил преди, ще работи и сега. Ако не е работил преди, няма да работи и сега. Просто хедърите се пренасят по друг начин на ниско ниво. Но това не така сайт като девелопър. Да? Въпросът е, щом HTTP 2 иска SSL, вече няма може да снифваме. Това, което ще стане е, че до няколко месеца Microsoft ще оправят ILPN саппорта и фидлера ще почне да поддържа HTTP 2 и ще се снифва. Или ако не фидлера, някой друг ще го напише, защото има Charles и още 2-3 такива подобни проекта, Charles е джаварски, които просто ще го направят. Не, ще се снифа, просто се снифа по-трудно. Добре. Значи въпросният... Ето, в момента фидлера снифва HTTPS. HTTP 2 Akamai.com. Прочето го, това е на Akamai. Снифна го, ето го. Тая страница Control, ако я разгледаме, е същата като тая. Снифнах си я, като пич си я снифнах. Като е тая. Може да намерите трите прилики. Тая ли е? Akamai, Cloud. Така, аха, вижте сертификата. Odessa Connection. Вижте ли какво прави фидлера? Фидлера се прави на от Certification Authority. Т.е. замества GeoTrust или там, който ви Positive SSL, който и да е. Ти това го правиш еднократно. Това е security risk за твоята девелопърска машина, естествено. Нали? Но, да, между другото, сега може да, както го имам инсъртнат, той е публичен. А не, то генерира на момента, те не го знаят. Както и да е, може да се снифва с две думи. По този начин. Добре. Други въпроси? Нямаме други въпроси.